Бюджетни трепети, кой печели и кой губи от проекта за държавни разходи и защо ресторантьорите са любимци на всяка власт. Какво получиха ГЕРБ и ДПС в замяна, за да умекнат за бюджета? Ще се здобие ли Общинският съвет в София с председател? В студиото Общинският съветник от Синя София Вили Лилков, Стойко Стоянов, главен редактор на Фактор, финансистът Деян Василев. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията, това си ти.